Добро утро! Ние сме на хижа Тръгвайте горе, ние сме на хижа Вихрен, височина 1972 метра и тръгваме групата, ето е нагоре, посока връх Синаница и хижа Синаница. Много по-бързо от нас. Сега, подали сме маршрута, да видим как и къде точно ще сме. 27 минути малко по-късно сме на разклона. Тук пътя продължава за Моратово езеро Синаница и за Лосово и Кебно езеро нататък. Това тук надолу е Банско, хижа Вихрен. Ние сме в тази посока, река Бънджериска, и продължаваме по бяло-синия маршрут. 9:30 на Моратово езеро сме вече. Това е групата. Боровинки ядат шоколади. Казвам панорамата. Сега тръгнем в тази посока. Ето там, където се вижда далечината тези хора. Качваме Бънджеришката порта и оттам към Синаница. Като си има рибка, в среден храст има боровинки, малини, така че имаме всичко необходимо. Вода, добре така. 12:05 минахме Бънджеришката порта и в момента по платното се насочваме към Синаниската порта. Остават ни 2 км до хижа Синаница и някъде пак толкова до връх Синаница. След Бънджеришката порта вече е равно, така че по-поносимо е. Слънцето пече неумолимо. Не се даваме за сега, без почивка. Стигнем до Синаниската порта и оттам ще преценим как ще процедираме. Вече сме на разклонението. Ето да покажа. Хижа Синаница, връх Синаница. Ето след 7 км. Ето Кирова стига първа. Елена Кирова назаде. И така, както казах, тръгнахме към 8:30. В момента долу-горе е 1. Даха го долу-горе като часове. Толкова за преминаване. Маршрута за мен е средна сложност, не от най-леките, не е най-тежките. Имате едно тежко изкачване на Бънджеришката порта. Синаниската порта не е чак толкова сложна. След Бънджеришката порта имате равно вървение около 3 км. Така. Ето. Достигаме края на Синаниската порта. Ето тук надолу. Ето го. Езерото Синаница. Там долу е хижа Синаница. Така. За спално полена сам. А може би на някакъв селта точка напирим по една. Цветицата или както говорят. Там горе. Това нататък е Моратово връх. Тази посока е Вихрен. Видите. Красотата на пирна. Така. Вижте
Първата малко е скрита, тук не се вижда. Нататък вече тая посока е Рила. Ето е Кирова и тя пристига. Последни метри. Така. Крайна точка. Синайнишка порта. Това е връх Синайница. Синайнишкото езеро. Хижа Синайница. Ще мина обратно. 16 часа. Отново сме на Моратово езеро. Половин час тук си почиваме. Ето ги изморените туристи. Лежат, ядат. Заредихме вода. Това беше най-големият проблем. Завършихме обратно, защото свърши. От тук не остават половин час надолу до Хижа Вихрен. Вземаме колата и се вземем надолу. Така че тръгнахме 9 почти, около 12 бяхме на Синайнишка порта. Оттам обратно към Хижа Вихрен. Маршрута е около 14 км. Само да ви покажа, вижте един е белата, ако мислите, че е нещо елементарно. Има такива поне 6-7 изкачвания, които са брутално много голяма денивелация. Ето тук горе е Моратов връх. Аз качих до него. Така че маршрута изобщо не е лек. Препоръчвам ви, ако го правите този маршрут, тръгвате от Вихрен и се запазвате на Хижа Синайница за спане и оттам или връщате наобратно на следващия ден, или продължавате по някакъв друг маршрут. Защото тук 14 км изобщо не е като разходка в гората 14 км. Тук се е доста голямо натварването. И на финала сме. Ето Хижа Вихрен. Първата върата Кирова на шията. Стигнахме. Билена Кирова там ли? Няма, губи се. Така. Крайната точка достигнахме. Прехода беше добре. Така, тук нататък влизаме, хапаме малко и приключваме. Това е от мене за днес. Надявам се по-нататък да минем по други дестинации заедно. Довиждане.